Боцо, който го няма в момента, е бил и Дони са били на поне един месец. Иван е бил, Иван Лечев е бил на 11 години. Валди също е бил твърде малък. На колко си бил тогава? Ами на... 15-16. Вече има гаджет. Обаче ето, старите щурци, за съжаление, без единствено без Пеци Гизелев, но Пешето, също Петър, знае да свири ама всичките китари на Пеци, както трябва. Така че, сега ще ви спеем, ама най-старите си песни. Дълбоката древност, 67-68 година. Наши цели играют.
ли там как сме изглеждали преди толкова години, а? Пуснаха ли го това видео? Да, его беше Кисел, Пепи Цанков, какъв красавец беше като млад. Песи.